Проектът «Дигитална проверка на ефективността на млечни и месодайни ферми в овцевъдството» се реализира в първа фаза с участието на фермери, които имат интерес за нейното разработване. Земеделското стопанство на Васил Михайлов се намира в село Равно поле, община Елин Пелин, област София. През 2020 година купува 40 броя женски агнета. Днес отглежда над 170 броя овце от месодайната порода Ил Дю Франс. Приветствам идеята да се разработи практично уеб приложение и то да помага на фермерите да предприемат целенасочени действия за подобряване на икономическата ефективност. Основната идея на уеб приложението ми допада, защото ще предложи на фермерите допълнителни оценки за рентабилността на стопанството без допълнителна натовареност. В първа фаза ще се предостави достъп за демонстриране на технологията на отглеждане. Земеделските производители ще споделят своите проблеми и натрупан опит. Ще участват във всички срещи и дейности. Здравейте, казвам се Евгения Чкаканова, доцент по овцевъдство съм в Института по животновъдни науки в Костинброд. А в България месодайното овцевъдство е представено основно от две породи. Това са породата Ил Дю Франс и породата Мутон Шароле. В настоящият проект е включена породата Ил Дю Франс. Като цяло в нашата страна малките и средните ферми трудно оценяват ефективността от своето производство. Защо? Защото информацията, която те събират, е от различни източници, различни приложения. Информацията се въвежда ръчно, което в края на краищата затруднява нейната обработка и анализите, които се получават при обработката на тази информация. Именно за това решихме да разработим приложението проверка на ефективността. То да послужи в практиката на фермерите, които да могат да оценят производството в своите ферми, резултатите, които те постигат, да направят един икономически анализ на цялостното производство. Анализът на всички източници на разходи и всички източници след това на приходи е много важен за крайните резултати на дадена ферма. Именно това е и целта на уеб приложението.